Този Turbo S е при нас, за да се погрижим за неговият интериор. Ще почистим дори най-малкия детайл и ще обърнем специално внимание на кожата, понеже има доста петна по нея и с времето е станала по-твърда. Както виждате, автомобила не е много замърсен, но има много дребни и финни детайли, които трябва да се изпипат, за да може автомобила да изглежда като нов. За пример, можем да ви дадем ето тези символи тук. Ето такива малки неща ще направят цялата разлика в автомобила. Това, което ще направим за финал на автомобила, е дезинфекция с пара. Най-добрият и безопасен начин, с който си гарантираме 100% чистота в интериора. След всички направени процедури, това е крайният резултат. Автомобил, който изглежда и ухае като нов. Ако искате и вие да спечелите някоя от нашите услуги напълно безплатно, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал, където на 10 000 абоната един от вас ще спечели корекция на лак. Тагваме нашите партньори отдолу в описанието, без които тези клипове нямаше да бъдат възможни. Пишете ни по един коментар какво мислите за крайният резултат. Сега ви оставаме да му се насладите.